Институтът по аграрна икономика, Селскостопанска академия. Кой е той? Поспираме на един щанд на Международното изложение на Селскостопанска академия всяка година, в началото на пролетното разцъфтяване, от Агра до Агра. Коя е новината? Новината за тази година е, че Селскостопанска академия, тъй като излязаха резултатите съвсем скоро в началото на годината, че Селскостопанска академия в общата класация е на 6-то място. Нарежда се след Българска академия на науките, Софийски университет, двата медицински университета София и Пловдив и Технически университет. И в коментарите към тези резултати, които Министерството на образованието и науката прави, е това, че за пръв път Селскостопанска академия попада в гросмайсторската група на научните организации в България. Това, разбира се, е изключително радостно, но и много задължаващо, защото трябва да продължим с същите темпове и дори да ги увеличим. През 25-та година ще честваме 90 години от основаването на института. Основан в далечната 1935 година като отдел към Министерството на земеделието, именно насочен към разработване на икономически анализи, свързани с практиката и с подпомагането на земеделските производители. В 90-годишната история на института е преминал през множество етапи. Тези етапи са обхванати общо, ние ги разглеждаме в 4 периода. В последните години нещата се променят, но връзката на института с нейната историческа роля остава една и съща. Тя е свързана с това да подпомага практиката и да подпомага вземащите решения управленци в държавата. Почти всеки проект, който завършваме, разработен по различни програми, завършва в по-голямата си част с такава научна публикация, с такава монография, сборна монография. Това са само част от публикациите, които имаме, посветени на различните тематики, които разкриват широката палитра по теми, по които работиме. Института по аграрна икономика работи по важни за науката и практиката проблеми в тясно сътрудничество с водещи академични институции от страната и чужбина, като се старае да прилага междудисциплинарен подход, за да може да решава проблемите на българското селско стопанство. И само ще ви дам няколко примера. Проект, финансиран от Фонд научни изследвания, той се осъществява под ръководството, разбира се, и координацията на Института по аграрна икономика, но има привлечени колеги от Съединените щати и от водещи аграрни институти. Аграрния университет, УНСС и Нов български университет. В рамките на този проект за първи път се постарахме да направим холистична оценка на качеството на управление, на governance на българското селско стопанство. И за пръв път установихме, че качеството на управление на нашия отрасъл е на средноевропейско ниво. И трябва да ви кажа, че детайлният анализ показва, че в сравнение с европейските стандарти, единствено по отношение на справедливост и равенство, ние сме на средноевропейско ниво. Докато по отношение на добра работа на публичния сектор, нивото е задоволително. А пък по отношение на участие на заинтересованите страни в системата за управление и работата на частния сектор, нивото е незадоволително. Тия оценки дават възможност на политици и на мениджъри на ферми да видят насоките, в които трябва да подобряват дейността си в бъдеще. Друг важен проект, по който работиме, е свързан с проекта с Зелената сделка. Този проект е финансиран по Фонд научни изследвания от 2022 година. Основната цел на проекта е да разработи сценарии за ефектите и резултатите от Зелената сделка на Европейския съюз от 2019 година. Зелената сделка е едно от най-важните неща през последните години, които се случват не само в българското земеделие, не само в европейското земеделие, а и в световен аспект. Нашия принос в науката в този контекст е да се разработят стохастични модели, които да оценим тези ефекти. Дали наистина Европейския зелен пакт ще допринесе за подобряване на благосъстоянието и здравето на хората и идните поколения?
като осигури чист въздух, чиста вода, почва, биологично разнообразие, всичко в добро екологично състояние, като даде здравословна храна на достъпни цени. Ако Европейската зелена сделка наистина представлява алтернатива, тогава тя ще успее ли да даде приоритет на екологията, без да загуби благосъстоянието на хората?